крака станете. Thank you.
Продължаваме долу пред Мол Салмано. Заповядайте, и очаквам там. Не, лакера са, бе, бе. Сега дека кака не знам писка това си макера. Стой така, чакай, стой така. Интересно предложение. Абитуриента, аплодисменти за бъдещото семейство. За Милко и Александра. Yes, baby. Готов ли си, приятели? Беше думата, бъдинци. Първо приема ги кекси. Така. Сега... Ако обичате публика, не да... За какво трябва да погледни бъдещия младоженник. Така. И така. Ще се мъжиш ли за мен? Ще се мъжиш ли за мен? Ей, това е! Браво! Горчиво! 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 Дева Маланжал! Дева Маланжал! Дева Курчил Кери Воронесел! Ай, падай си! Така, това беше пръстена. Дай една целувка. Една целувка, ай, къде? А, така. Чумиш на горшба, е? Така, още има... Още подаръци има тук. Това са бомбони, сладки и ето послание, което и благодаряма. Нали така? Така. И специално за младото семейство, нека да бъде една хубава палада, която се казва Искам да ме чувстваш. Още аплодисменти за младото семейство! Силно, силно още! Айде, Ричо, искам да ме чувстваш. Айде, приятелю. Ако обичат децата да се тръпят страстни, защото хората ни могат да гледат. Драг ми, че дозе да заспя. И така, пристигат 50 точки специално от Батко и Марин и Карла Пистра. Пожелават на младото семейство да са живи и здрави, много любов, много щастие и много пари! И много, много, много деца. Абе, айди, три деца ще пожелаем. Тази година Вулка, до година Райана. Искам да ме чувства, като ме приграща.
бе! Мартин бе! Мартин бе, какъв е това подарък бе? Бали, бали, бали! Аплодисменти за Великите! Соло, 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 соло! Мате Величко, ето към между тях, ето... Аплодисменти за Величко, помогу между Аплодисменти! Мате, хлоперето! Звездата, поздрав специално! Шоу, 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 шоу! И шоу, пико! Хайде да отворим малко алая, да видим адреналинките какво могат. Абитуриента с адреналинките да покажи възможностите. Хайде. Ага, Папа. Значи, направете един голям алай. Отворете алая, алая отворете. Да остане сами абитуриента, само с адреналинките ще играем. Айде, кече, момче. Thank you.
А за недалеките, нападайте Милко и Румен. Нападайте ги да... Айди! Ако може на дансега да се покажа. И имаме адреналинки, ама мъжки в село Салмано, в Макдоналдса. Бате Миличко. Хайде, Милчо. Емилчо. Емилчо. Ола съм. Извинявам се много. Село Салмано, имаме адреналинки, мъжки. Обаче, искам яко адреналините и нашите адреналини да се убият директно. Убийте са, бе! Яко пропа е скун! Ау! И диам баджанака ми! Убийте баджан! Само Емилчо, графито, адреналините, ето като една дансинга, да отваряме камерата да снима. Бери, ева бързане, бери, хренало. Отворете Алая! Отворете Алая! Thank you.
голяма любов дай завършиме. А Мария Вентура вяна те джаме. Те буке върнай тук е хоре. Не бива тук е прости сарбаке. Една нама любов не завършиме. А Мария Вентура вяна те джаме. Болима тук ја прости сарбаке. Кана му клему томату сема. Хоха маму други рине сема. Болима тук ја ајде маде. Kato pokulere tu pati sema. Kiriga, mashkete srna i ženskete srna. Halo vidite li te, neko nas vikara na vasika. Svički, gosti. We'll be right back.
Thank you.
най-красивите абитуриентки скъсаха от танци роклите и всички боси са по масите. Напълни до горе чашите, горе чашите. До 12 искам да броите, тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас, на здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата маска на този клас. На те рокли, нека видя тройките. Бате Тони май нема край с бройките. Доста далече тая вечер е финала. Алабала, евала на материала. Колко толкова мили хубавици. На 17 рано е за нови. Готови ли са най-вече тарикатите, че тая вечер май може и да клатите. Дори да съмне, рано е за Сънчо. Аплодисменти за хулигана Кънчо. Мръсни танци, пазиме дистанция. Дядо Йоцо гледа, иде ли ваканция. Секси рокли, костюми от агресия. Така получени се тая фотосесия. Цяла вечер нека правим се на леща. Свърши филма родителска среща. До 12 искам да броите, тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас, на здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка на този клас. Здраве нека да е за този.